Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Христо Добрев повдига една много интересна тема, която е свързана с това дали съществува приятелство, някаква вътрешна общност, приятелски отношения между журналистите. Той разбира от колегите, които следи, Алексей Попов и Наталия Фабричнова, че това е един много затворен кръг от журналисти, които отразяват Формула 1 от различни медии по света. Обменят ли информация помежду си, изобщо какви са отношенията им? Значи, вижте, наистина кръга от журналисти, които отразяват Формула 1 е доста малък. И информацията, която те обменят помежду си, съществува. Като, примерно, германските журналисти получават информация, било по една или по друга причина, да речем от хора свързани с немските производители или някакъв тип така връзка в някои от отборите и те я дават като информация на свои, да речем, италиански или английски колеги. По същия начин могат да получат някаква информация от своите колеги, но крайна сметка, всеки пази топ новината за себе си. И ако има някакъв наистина много важен елемент, който той трябва да бъде споделен с публиката, първо го написва и след това може да даде, нали, на колегите си някаква информация. Сега, за приятелски отношения мисля, че не може да се говори. По-скоро има наистина ни добри колегиални отношения. В крайна сметка тези хора са заедно през половината година. Нали? Като сложите реално 25 уикенда с тестовете и пристигането рано, тръгването на отделни писти, в огромна степен те споделят едни и същи хотели. Действително се създават някакви отношения, но конкуренцията между изданията прави така, че пък, примерно, журналистите от една и съща страна обикновено не са в безкрайно добри отношения. Примерно, при английските колеги винаги има едно състезание, нали, дали Аутоспорт, Мотоспорт ще напише нещо преди да рейс. Да, те са колеги, но, как да ви кажа, не стоят заедно в прес-центъра. Нали. Обикновено са разделени, присъстват на едни и същи брифинги. Едни успяват да извадят по-бързо една информация от други. Това е състезание. На времето в Формула 1, когато така започнах да ходя по-активно по състезания, отношенията бяха много по-топли, много по-близки между хората, но тогава и медиите бяха различни. Значи, Аутоспорт излизаше веднъж в седмицата, нямаше нужда всичко това да бъде избълвано веднага минути след като е казано. Примерно, Моторспорт излизаше веднъж месечно, Гран-при и така нататък. Това са различни неща от различни епохи. Имаше и друг един елемент, че самите журналисти бяха тези, които даваха достъп на нов колега, който да получи паса за целия сезон. Нали, смисъл такъв, трябваше първо той да направи определен брой състезания, както и сега, впрочем, определен брой състезания предходната година, след това кандидатстваше пред борда и там, да речем, Найджел Рубък с Норберт Хаук, преди да стане спортен директор на Мерцедес, можеше да вземат решение дали този колега трябва да го одобрят, за да получи перманентния пас за целия сезон. Отдавна това е част от историята. Отношенията им в миналото са били съвсем различни. Преди доста години моята колежка Светлана направи едно интервю именно с Найджел Рубък, един от най-големите журналисти британски през 70-те, 80-те, 90-те години. И той разказваше как в епохата, когато, например, тренировките не бяха предавани по начина, по който това се случва сега, самите журналисти в прес-центъра нямаха сигнал, който да им дава цялата тренировка. Нали? Има 2-3 камери на 2-3 места от пистата, на които те виждат преминаващите автомобили. Те са се разделяли по самото трасе и след това са си разказвали какво се е случило, за да могат да напишат репортаж за тренировките. Така че това е едно друго време. И как да кажа, така е. Просто съвременният свят е такъв, че трудно се създават някакви, кой знае колко топли отношения. Аз лично имам доста добри познанства, но не мога да кажа, че някой е, нали, твърде близък приятел.
По принцип, когато, да речем, се появи българско момче, на времето така беше с Сарабаджиев, при мен идваха доста колеги, които ме питат, добре, скажи какъв е, за да могат те да бъдат подготвени, нали, евентуално той, когато се качва нагоре по стълбичките, сега същото става с Цолов, разбира се, какъв е, какво е семейството, нали, всички тези неща са важни, за да могат хората да получат най-добра информация. Историята с пистата в Доброславци беше същата. Нали? Това вярно ли е, възможно ли е и така нататък и така нататък. Нали? Те идват, питат те по същия начин, по който ти би направил нещо подобно. Но средата наистина е затворена и има според мен едни доста добри колегиални отношения. Сега какво е отношението към някакви други различни колеги, аз не мога да кажа. Но уважение съществува, защото след като ти си там, след като пък те виждат често и те знаят какво работиш, когато на времето разнасяхме списанието, нали, по боксовете, Дитер Енкен, който сега е съветник на президента на ФИА, ходеше с нашото списание, за да показва какви материали е написал в част от отборите и казваше, те българите, нали, така това. По този начин се дигаше и нашето ниво и нашата връзка в падока и позиция в падока, което има значение. Така че това е което мога да кажа по въпроса. Да, затворена среда е, но не е враждебна среда по никакъв начин, но не е и приятелска среда. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.